Здравейте хора, аз съм Anonymous и сега ще снимаме как се прави скрита папка. Значи, създавате си една папка. Създай папка и прямо ето тук се слагате. Избирате десен бутон на мишката и избирате свойства. Отваря ви се ето този прозорец и виждате ето тези предишни версии, персонализиране, защита, споделяне и общи. Избирате персонализиране и виждате го това и избирате смяна на икона. Тук търсите си, примерно каква искате да ви е иконата, в какъв вид, примерно като да изглежда като кошче, като някакъв си файл. Избирате си, ето виждате ето тези празни места. Това не си мислете, че е нещо раздалечено едно от друго. Това са като за скрити папки. Ето избирам го. Избираме ОК. И ето виждате вече папката ни е невидима. Ако искате да ви се не вижда този надпис нова папка, отивате преименувай и избирате копчето под Escape. Преименувай и избирате копчето под Escape един път. Ето, така. Да, тук съм създал още и ето я, тази папка новата. Избирате, местете си я където искате, може да се сложите и когато нещо искате да сложите вътре, ако не може случайно да я намерите, просто правите ето така и тя излиза. И ето, избирате си и си слагате каквото искате. По-натам ще снимам как се прави скрита папка с парола. Сега реших само да снимам как се прави само скрита папка. Ще качвам редовно по един клип на ден или два, най-много, случайно ако много ми се снима. Лайквайте, коментирайте, абонирайте се за мен. Това беше от мен. Надявам се да съм помогнал с нещо и до скоро.